Това, което наблюдаваме в големите градове, наистина е една тенденция към увеличаване на цените, която не само догони, а надмина инфлацията. За големите градове за 2024 година ръста е около 16-17% по данните, които следим. Това увеличаване на цените на имотите се дължи на факта, че хората наистина предимно и спестяват и купуват имоти на кредит. Ниските лихви по кредитите, България е една от най-ниските лихви по жилищни кредити, около 2,5 е по статистика на БНБ и се влачи по дъното в държави като Германия. Лихвите са 3,5-4%. Доходите нарастват и продължават и те с двуцифрен ръст. Виждаме и минималната заплата, и средната заплата в големите градове се увеличава. Икономиката е на много голямо ниво на заетост и не на последно място спестяванията в банковата система, привлечения ресурс също расте двуцифрени проценти. Над 90 милиарда лева имат домакинствата в банките, които дори са на нулева лихва, на нулева доходност.